Дай с двете ръце. С двете ръцета. Едновременно. Заедно с двете ръце. Браво на Филип. Добре. Опа. Така. Да, ще ги махне с възглавни. Филип и без възглавни. Ето ти, спокойно. И без възглавници може Филип да свири. Ето. Хайде ще сложим Мъро да свири до тебе. Хайде Мъро до тебе. Ще слуша как свириш. Я да видим. Виж Мъро. Как свириш? Това е Мъро. Мъро ли ще свири? Да. Това е Мъро. Нещо нотите там Мъро с две ръчички може ли да свири? Я? Две ръчички. Къде е другата ръчичка? То няма... Това му е крачето, Филип. Това му е крачето, ето е ръката. Виж, ето е ръката, Филип. А супашката може да свири? Айде, котката се качи на крокодила. Айде, оставим Мъро, ти свири. Айде Филип да свири. Айде Филип да свири. И шека. Много хубаво свири, Мъро. Айде ти свири, Филип. Айде. Свири нещо на тати. Дай да сменим сега. Дай да сменим на камбанка. Добре, айде. Оставим Мъро сега. Добре, айде, вземем. Ела, Мъро. Айде. Мъро ще гледа тук Филип как свири.